Казвам се Ирена и благодаря на всички, които сте още в залата и които не се уморихте да пътувате с различните лектори из Европа и сега отново в България с това, което ще споделя с вас, викания на едно кратко пътуване в един софийски квартал и с един социален модел, който си полагаме усилие да развиваме, който се казва Храна за земята и неговата основна цел е за живота в хармония с другите и с природата, което си даваме сметка, че е една доста амбициозна задача, която сме си поставили, но смятаме, че тя е едно пътуване и всяка малка крачка от това пътуване е важна. Накратко за мен, активно съм майка на 3 деца, които са на 10, 8 и 4 годинки. И в опита да бъда и отговорен родител, и професионалист, психолог, и да присъствам на активно на колкото се може повече места, се роди и тази идея в на фона на всичко останало, което е животът ми. И през 2010 година се върнахме да живеем в София. Преди това моето семейство живеехме в град Девин, където може би за повечето българи е ясно, че е едно така хубаво място, където природата е доста по-запазена и чиста. Връщайки се в София, в квартал Княжево, това са снимки, които представят нали, в един малко по-драстичен вид, но една реалност, която беше за мен трудна, чакайки раждането на третото ни дете и живейки до един лесопарк, аз се чудех нали, как мога да си отглеждам децата, така че за тях да стане едно по-приятно място за живеене и общината явно не смогваше с усилията за поддържането на това така красиво място и как да кажа, запазено от човешка ръка, но в същото време пък не приветливо да можеш да влезеш в него. В същото време кварталната ни общност беше доста, се живееше анонимно. Хората с така малко по-големи дворчета са в квартала и за мен това беше едно място, в което е скучно, в което не може да, нали, трудно се казва добър ден или ако се каже така изкуствено и моето вътрешно желание и стремеж беше какво да направим тук, за да може хората малко да повярват, че домът не е само там, където затваряш вратата и как да излеземе, да поканиме хората да излязат от рамките на това анонимно съществуване. В същото време седеше и глобалния въпрос в мене, климатични промени или лична безотговорност в всичко онова, което седи на дневен ред в обществото и във всички тези климатични промени. И тогава, търсейки решение, в един момент дойде импулсът за раждането на идеята Храна за земята. Това беше моето и на семейството ми лично желание за промяна на мястото, където живееме и една лична история, която, за съжаление, има негативен импулс в себе си. А той беше, че на място, където живея, съм със собственици в един двор и ние компостирахме няколко години в рамките на двора, практикувайки домашно компостиране, но в един момент на съседите започна да им пречи и те ултимативно дадоха знак, че това повече няма да продължава, защото те могали жели да вземат така едно авторитарно решение, нали, недемократично за обсъждане с нас. И тогава нашето семейство беше изправено пред дилемата да спреме да компостираме или да търсиме някакво решение, което да продължи да запазиме практиката на компостиране на органичните остатъци от домакинството и в същото време да си възпитаваме децата в екологично отговорно поведение. Тогава се роди идеята за квартално компостиране, инициатива за квартално компостиране и естетизиране на
прилежащите пространства в квартала, така че да можем да първо да тази лична история да я намеря един по-творчески отговор от предизвикателство за война. Търсих как да го направим така, че да има полза за повече хора и така се роди инициативата Храна за земята, добро за всички, в една концепция и в търсене на решение за нейното изпълнение започна едно пътуване, което пробвахме на няколко места да кандидатстваме, за да може да бъде финансирана тази идея. На две места ни отхвърлиха, но въпреки това не се отказахме, продължихме, регистрирахме Асоциация за устойчиви практики, нашият квартал и през 2013 година в състезание на Европейската комисия, което се казваше Свят, който харесваш, с климат, който харесваш. Концепцията бе още на ниво концепция, бе обявена за национален победител в това състезание, което за нас бе подкрепа и признание. Получихме един медиен пакет като награда за нашата концепция, билборд кампания в центъра на София и това привлече съответно повече внимание, но в никакъв случай не привлече повече финансов ресурс и продължихме да търсиме как да се случи и това нещо в нашия квартал и благодарение на една програма от Столична община, успяхме заедно с Холосовско общество България в партньорство да реализираме един проект, който се казваше Живеем заедно, който предоставяше възможност за естетизиране и благородяване на част от парковото пространство и със съфинансиране успяхме да реализираме първата квартална компост зона. Обособихме и две зони за социален отдих, почистихме с доброволни усилия 3 декара от гората и това може да се каже, че беше нашето голямо постижение да намериме начин първата квартална компост зона в София да се роди. Организирахме и много работилници в изграждането на река на цветята, която през пролетта на миналата година цъфнаха 400 лалета, 200 нарци с 170 хращчета, които и сега продължават своят път да се развиват и да растат под приятните и усмихнати погледи на повече съседи, които много приветливо откликнаха на идеята за компостирането. И можем да се похвалим, че 10 от 11 домакинства в нашата улица активно участват в процеса на квартално компостиране и поканихме ги на различните мероприятия, които правихме. Процесът е бавен, процесът е труден. Изисква се много лични разговори, много енергия за това хората постепенно да осъзнават всъщност колко малки стъпчици са нужни за това да живеем по-добре заедно в квартала и в същото време да спреме депонирането на органични остатъци от кухнята и градината, да спрем тяхното връщане, тяхното депониране, нали, на сметищата и че по този начин ние ще произвеждаме храна за земята в нашия квартал, където ще можем да поддържаме тези цветни пространства, които оформихме. Децата ще имат свое място, в което се срещат с един малък горски детски кът, където създадохме и условия за среща на поколенията. Така че Храна за земята е едно място, където хората практически участват в процеса на компостиране, което за нас е една екологична стъпка, съвсем лесна, съвсем проста. В същото време това не е част от системата за управление на отпадъците в общината, защото имаме програма за фамилно компостиране и централизирано компостиране в големи инсталации, а по този начин ние, общността,
успяхме да направим тази малка крачка в помощ на националните политики за устойчиво управление на природните ресурси, което името ни Храна за земята съдържа. Направихме миналата година и работилничка за изграждането на терасни зеленчукови пространства. Това е наблизо има кооператив на горска детска градина, където малките дечица заедно с тяхната горска фея госпожа успяха да участват в изграждането им, в засаждането, в последствие и поплевенето, и беше изключително приятно. Това е първата съвсем старателно събрана купчинка от растителни кухненски остатъци, което си го пазиме като скъп спомен за това, че някой, без да имаме информационни табели, дори само от разказите и хората, някой беше успял да достави първия материал за компостиране. Изключително приятно. Тази година успяхме да направиме, да надградиме мястото с организирането на работилничка, която се казва Шепчелен рай, заедно с група млади хора. Изградихме билкова спирала, която наседихме медоносни растения в подкрепа опазването на популацията на пчелите, заедно отново с децата от горската детска градина. А през успяхме само, съжалявам, само пропуснах да споделя, че през миналата година нещо важно още се случи, и това е, че втората квартална компост зона бе изградена в Студентски град по инициатива на една студентка, която присъстваше на представянето на инициативата на форум Ключ, и благодарение на нейната инициативност и заедно с организацията Холосовско общество България, модела Храна за земята бе реализиран на територията на Студентски град, където се радваме, че скоро стартирахме вече ефективно процеса по компостиране с инсталацията на първия компостер и с заселването на новите жители, червейчетата от фермата на Димо, и те са вече софиянци, така че сме много радостни да имаме и черви и жители и в кварталната компост зона в Княжево, където се радваме на ефективно случващ се по-бърз процес. И такива колективни усилия водят и до колективни постижения, където вече за година и половина над 7000 кг кухненски, растителни и градински остатъци бяха събрани за компостиране и съответно предотвратено депонирането. Зоните за социален отдих се използват много активно и изключително приятно да се виждат как хората вече имат условия да спрат, да поседнат на пейчиците, да си поговорят и да имат, или просто да имат време за себе си сред природата. Споделяхме много през цялото време и с другите хора по различни форуми, фестивали, канали на електронна комуникация. И ни пишат различни хора от различни места, нали, за вдъхновението, което тази инициатива им носи, и за това, че вече виждаме дори в близки до мястото на първата квартална компост зона, хората са изкарали компостери на улицата, което е изключително приятно и вдъхновяващо, че макар и малките семенца, които сме посяли, те някъде също са успели да достигнат и да порастат в нови места, които показват на хората, че всъщност промяната зависи от всеки един от нас, и националните политики са изключително важни, и от нас само зависи просто да намериме лесните и близки стъпки, така че да вървим в синхрон, в правилната посока към устойчиво развитие. И това пътуване Храна за земята ни достигнахме и до един много вдъхновяващ, подкрепящ цитат, който казва, че щедростта на земята отглежда в нашия компост красота, и нека да се опитаме да сме повече като земята.
което си пожелаваме за всички вас, които днес сте тук. И вярвам, че компостирането е един вътрешен процес също, не само външен, което вече е едно вътрешно пътуване, което всички от нас пътуваме и вътрешно, и външно, така както сме днес тук заедно. Благодаря за вниманието и ако възникнат въпроси или някакви коментари, заповядайте. Благодаря, Ирена.